Еко Рали във Варна. Да, правилно чу. За поредна година ние от Топ Мобилите се включваме в Еко Ралито. На състезанието ще участват две категории автомобили. Напълно електрически и ретро такива. Ние ще участваме с два автомобила, а ето ги останалите колеги. Здравейте, колеги, помахайте на камерата. Как сте? Готови ли сте за състезанието? Напълно готови. Пълно готова. Във всеки един от автомобилите ще имаме по двама човека, като единия ще е навигатор, а другия ще е шофьор. Вече ни дадоха номерата и трябва да брандираме колите. Готови сме за старта. Тук вече потегляме, трябва да излезем от Варна, за да стигнем до началната точка на състезанието. Времето никак не беше приятно, но това не ни отказа. Тук сме наляво, после надясно, леле и слалом има, как ще я свършим, не знам. Ами, ето така. Добре, че бяха задните стелки на колата, които сложихме под гумите и успяхме да извадим автомобила. После ще ни трябва баня и на нас, и на колата. И за финал, ето го и награждаването. Финиширахме успешно. Може да не сме на първо място, но се радваме, че от Топ Мобилите имахме възможност да вземем участие в седмото поред Еко Рали във Варна.